Може би най-популярното събитие на град Перник е Сурва. Провежда се последния уикенд на януари всяка година. А това е Габи. Букерските игри са за да може да се изгонят злите сили и да се изгони зимата. Да, Хайде! Здравейте, аз съм Габс. Аз съм Ачо. Ние отново сме някъде наоколо, като този път вятъра ни отвя на едно интересно място. Обзалагам се, че всеки от вас е чувал за него, най-вече покрай вицовете за винкели и голфове. Сещате ли се, кое е то? Разбира се, това е град Перник и той е много повече от това, като сега ще ви покажем защо. Идеален е за уикенд разходка, защото е близо до София, само на 30 минути път. Знаете ли, че има много интересни места там? Едно от тях е музея на минното дело, който е всъщност истинска мина, която след като спира да функционира е превърната в музей. Също така там е и средновековната крепост Кра-Кра, която е служила за да ни пази от Византия. И разбира се, това, което съм сигурен, че всички от вас са чували, е фестивалът за кукери Сурва. Сега ще ви го покажем отблизо. Затова ударете един лайк отдолу и останете с нас. Намираме се пред миния музей в Перник. Първото, което прави впечатление, е, че в средата на града, и това е не случайно, мината е сформирала лека по лека града около себе си. Подобие на музея в Петербург се е превърнала самата мина в музей. Така че реално този музей няма нищо общо с традиционните галерии, с витрини. Той не е типичният скучен музей, той е всъщност една функционираща мина, която е запазила в себе си автентичния си вид. Единственият музей от този вид на Балканите и един от 5-те музея изобщо в света, който е подобен. Така че нека да го видим. Перник е свързан с няколко легенди. Първата от тях ще намерите точно пред минния музей. Това е едно вкаменено дърво на 5 милиона години, което не е успяло да се превърне на въглища. Вкаменено дърво. Върно си такава дърво. Според местна легенда той изпълнява желания, ако човек го докосне и си пожелае нещо много силно. Мината е открита в края на 19 век и е функционирала 75 години, докато са се изчерпали залежите й. Още от входа посетителите получават каски, което подсилва атмосферата и изживяването от разходката. Залите показват историята на минното дело. От това как в самото начало въглищата са били извозвани с коне, до първите по-модерни електрически локомотиви и пътнически вагонетки. Още в началото ще видите градинските гномчета. Според поверията и приказките, гномите са пазителите на подземните богатства. Тук те са били талисман на миньорите и са пазили черните въглища. Специално за по-малките, музеят организира и детска интерактивна разходка. Мината е капсула на времето. В нея могат да се видят много автентични и запазени реликви отпреди, служили за нуждите на миньорите. Интересен факт е, че първата електрическа крушка в България светва точно там. В мината още може да се види бомбоубежище от Втората световна война, склад за взривни материали, както и старинна ръчна сирена за оповестяване на тревога. Някои от залите в миналото са били конюшни, в които са се раждали и отглеждали коне, работили цял живот за минната индустрия, а миньорите са ги уважавали като равни. На отчетливо място в мината има икона. Легенда гласи, че свети Иван Рилски е показал местността в съня на един човек и му е казал, че ако копаят там, ще намерят черно злато. Така открили залежите на въглища. Затова свети Иван Рилски е покровителят на града.
Миният музей в Перник е част от 100 национални исторически обекта, така че, ако попълвате такава книжка, задължително отидете да го видите. Ето ние в коридора на Миния музей в Перник. Той достига до дълбочина до 50 метра под земята. Температурата тук е една и съща през цялата година, така че ако решите да идвате лятото, носете си топли дрехи. И ето, че нашата Николка има своя край. Ние се озовахме на същото място, на което влязохме, де. Много е готино. Заслужава си. Това е хора заедно да гоним злите духове. Излизайки от музея се зачудихме на къде са кукерите и тръгнахме първата пряка, която минахме, излязохме и видяхме това струпване от хора ето тук. И аз предположих, че от тук някъде може би започва цялото дефилиране на кукерите. Сега ще го видим. Фестивалът Сурва в Перник се провежда в 3 дни. Той е най-големият карнавал за народни игри и обичаи с маски в България и на Балканите. В него участват около 6000 души в около 100 маскарадни групи от всички етнографски райони в България. Гостуват и чуждестранни групи от Балканите, Азия и Африка. Фестивалът е с конкурсен характер, а участниците в него се срещат и надпреварват като кукери и сурвакари. Кукерите са българските карнавални фигури, мъже, облечени като зверове с страшни маски на главите, с големи звънци на пояса и с кожуси с козината навън. Те танцуват специални магически танци, за да изплашат лошите сили и да пропъдят студа. Маската на кукерите трябва да бъде възможно по-грозна и по-страшна, за да изплаши с нея злото. Въздействието се подсилва от окачените по тях звънци, които също трябва да са възможно по-шумни. За най-старинни се считат маските на овен, козел или бик. Те са задължителни за обичая, затова съществува тезата, че произходът на кукерските игри е свързан с древните Дионисиеви празници. В тях важна роля са имали сапирите, митологични същества, хибрид между козел и човек. Те са символ на плодородието, силата и мъжеството. Някои маски имат две лица. От едната страна лицето е добродушно, а от другата зловещо. Тези маски са символ на доброто и злото, които съществуват неразделно в света. Значи общо голяма лудница, много хора и много дъндания. Това е. Сега отиваме на главната сцена и там, да видим там какво е. Маскарадните групи са от различни населени места, като всяка от тях показва характерните костюми и маски от своя край. Разнообразието е голямо, а всеки прави сам костюма си. Юта! Кошареска! Върла рекия! Специално за сурвакарите! Като извървят парадния път между публиката, за да покажат костюмите си, всяка група има участие на сцената. В него се пресъздават обичаи с кукери, присъщи за всеки район. По стара традиция кукерите са обхождали домовете в селото с пожелания за здраве и благополучие. За плодородие извършвали символични действия като оране и свитба. В замяна стопаните на домовете са им давали подаръци като брашно, боб, яйца. Водачът на кукерската дружина традиционно е царят. За него се избира здрав мъж, който вече е баща, по възможност баща на близнаци, за да бъде плодородна година.
По по-нова традиция, вместо цар, в кукерската група водят младоженец и булка. Дъбстеп кукери, дали сте виждали? Значи след като поснимахме и видяхме сурва, вече тук е малко заледено и на нагорно. Та сега отиваме към крепостта Кракра. Стискайте палци да стигнем. Ако клипчето продължи, значи сме стигнали. Всичко е в лед. Но за сега се движим добре. Вместо с Кракра, доколкото четохме, си заслужава да се види. Няма кой. Но може и да е друг път. Дале как буксуваме? Рисковано е, но този лед целият път е така. И в момента е някаква страшна парзалка. Тъй, че нищо. това е. Отлагаме го за по-топло време. За друг Ще път. дойдем пак. Така че надяваме се все пак да ви е харесало това, което заснехме. Ако някой от вас има впечатления от сурва и е бил, Ако знаете също така за други подобни фестивали, които са пак в България или някъде наоколо като цяло, също пишете долу в коментарите, ще се радваме да споделите за тях и може би да отидем до там и да ги видим. И се абонирайте за канала ни, за да виждате още къде пътуваме. и Чао, как чао! и да е.